събота вечер е. Утре е деня на майката тук в Испания. Реших да прекарам деня с Ксени, тъй като тя има голяма нужда от това да прекараме време двете сами с нея. За целта реших да я водя на къмпинг от тези, всъщност се водят глъмпинг. Тези по-модернизирани палатки, нали? За една нощувка ще ходим само двете с нея. Ще шофирам до там и аз в принцип не обичам да шофирам пътища, които не познавам, ама да, ще шофирам и по доста така извън зоната ми на комфорт. Вчера прекарах доста време пред компютъра, оглеждайки Maps, откъде ще минавам и там малко се притеснявам, защото има едни участъци, които са много тесни пътища, където няма как да се разминат две коли и мене малко ме шашкат такива трасета. Ама ще се справя. Просто трябва да се предизвиквам понякога. Мястото е много хубаво. Поне така изглежда. Сега ще видим. Идеята ми утре е да тръгнем по-рано, тъй като можем да се настаним едва в 3 след обяд. И трябва да напуснем до 11 часа палатката на следващия ден. Реално дори няма 24 часа, но можем да останем там да ползваме басейн, ресторант. Съответно, аз мисля утре да отидем по-рано. По принцип трябваше да отида да купя едни неща, които да се изненада, тя да не ги вижда, да не ги знае. Но нямаше как това да се случи и вчера ходихме и купих ги пред нея, съответно тя видя, че взех някакви работи и не може да разбере днес защо цял ден не ги давам да си играе с тях, защо съм ми купила пъзел с принцеси на Дисни и не давам да си го реди. Тя не знае, между другото, не съм ми казала, защото това е грешка номер 1. Да кажеш на детето си, че някъде ще се ходи. Няколко дена, цял ден, само питане кога. Нищо не съм ми казала. Така че и казах, че утре просто отиваме до един магазин, да купим едни работи. И мисля сега да приготвя всичко и да го сваля в колата, за да не види. Така че утре просто да слезем и тя нищо да не знае, като пристигнем, ще видя как ще й кажа. Малко позакъсняваме с плана. Трябваше преди 40 минути да сме тръгнали. Както имах намерение да направя. Нашата работа е така. Сега, тя нищо не подозира. Отиваме първо да оставим едни пратки. Ще снимам като пристигна как е минало. Tengo una sorpresa para ti. Hola. Nos quedamos aquí de acampada hoy hasta mañana, tú y yo solas. Y vas a poder subir a hacer equilibrio. Vamos a ir a la piscina y vamos a dormir en una tienda de campaña súper chula para ti y para mí. Aquí es mentira. No es mentira. Yo no te hago bromas. ¿Cuándo te hago yo bromas? Es verdad, mamá. Es verdad, mi amor. Un día para ti, para mí, de acampada, tú y yo, de chicas. Тя си мисли, че се базикам. Ние пристигнахме на мястото. Аз очаквах да има повече места за паркиране. Сменихме си мястото. Казаха ни да паркираме. Ето тук има такива места за къпинг ван, каравани. И казаха, че имат свободни, така че да паркирам тук по-нашироко. Така че тук съм паркирала. Сега отиваме да проучваме. Сега няма търпение, ходим на басейна. Това са общите тоалетни с душовете. Изглежда доста добре, чисто е. Въпреки че ние в палатката, за която съм резервирала, не се вижда, има собствена тоалетна с баня. Ксени ме гледа лошо и е в очакване да направя също като нея. Така се спускаме някакси от там. Честно да се призная, има моменти, в които си давам сметка, че съм забравила какво е да си дете. ¿Cómo rodamos desde ahí? Pues, igual que yo hace. ¿Tú sabes?
Това са палатките на глъмпинга. Тук на нашата имаме такава маса. Шезлончета. И тук сега влизаме. Има 2 легла. 1,35. Имаме малък хладилник. Прибори, чини. Печка. Тук имаме вентилатор, който сме пуснали вече. Още една хладилна чанта. Се закачаш с дрехите. Я да видим сега. Имаме баня с туалетна. Сме си взели. Много е готина. Светло. Така ще оставят нещо. Welcome kit. Ще видим после какво има. Може би нещо за къпане. Да, много уютно. Много ми харесва. Доста просторно. Нощувката излиза, поне сега на нас ни изляза за около 56 евро. Това ми е подаръка от Ксения от детската градина. Такава чанта. Между другото, напълнила съм с разни работи, които съм взела да правим. Сега, тук имам книга. Ако успея да стигна до нея, вече малко ми остава. Се прочитам. Това е роман. Взели сме блок. Това го имам отдавна за акварелно рисуване, тъй като сме си взели акварелни боички нови. Искам да ги покажа. Бали. Виж колко са готини. Тези са с метален ефект. Новички. Супер са. На Ксения бях взела за Великден това и забравих да го изкарам, така че днес ще се го отсвети. Това е по числа от 1 до 5. Много хубаво. Това е Теди за 3,50. И съм ми взела един подарък, който сега ще й дам. Тя сега иска всичко на момента да правим. Всичко да отваряме, всичко сега да правим. Сега първото нещо, което ще направим е да си изчистваме малко енергийно това пространство. Защото малко или много тук всеки ден идват хора и спят и се остават от енергията. Това съм го споделяла на сторите, че аз ползвам. Ето това. Тибетска купичка. Това те дава звуци, които разчистват така енергията. Това си го минавам в къщи. И както ходим някъде, защото имам навика. Така малко да се завихря. Чуйте сега как звучи. Има паркче сега тук с вързалки, там отиваме. Тук също има места за спиране. В момента са празни. Мен нещо започна да ме боли корема, седно ще ми идва цикъл, пък няма да ми идва по принцип. Не знам дали не беше от студената вода в басейна. Аз се знам. Знам се аз нещата, че не трябва да влизам, ама малката иска и аз да я угодя. Гледките са много готини. Има доста неща за децата. Сега ще я заведа. Има долу едно място, където може да се катери и те завързват с такива като въжета предпазни. Не знам обаче дали ще иска. Такива още колипки къщички. Ние търсим 2 щрауса, които има тук. Да видим дали ще имаме късмета да ги видим. Открихме ги.
страхотен герой. Това беше интересен експеримент, само ето ръцете ми много яко се ожулиха. Ксени беше доста смела, много повече от мен бих казала. Сега отиваме се резервираме за вечеря и отиваме пак в палатката или на някаква люлка. Тупо ли си? Това ако се чуехме какво да правим до сега, да убием време, се намерихме занимание. Това докато не вкараме топката в коша, няма да изкара топка. Ама не е толкова лесно. Сега изкарани е такава подскачаща топка. Изкарани още една, която сега трябва да и монтираме и тази количка. Зор, да стане веднага. До вечерята остава 1 час и ми се струва, че ще вечерям само аз, защото Ксени ми се умилква за сандвич. Ама нищо. Дори калмари да хапнем. Бяха рано más con caravana. Es más cómodo. Ей, там има някой в тази палатка. Другите мисля, че са празни и сме само ние. Говорим си с Хози. Ама са на пауза. Ние се оправяме за нашата вечеря. Ние взехме сега един сандвич и Ксени преди малко ми вика: мамо, искам един банан. И аз казвам: Ксени, след 15 минути трябва сме на ресторанта. Какъв банан? Ауфта. Дънки, буска, защото почна да излезе ветрец и тръгваме. След няколко баскетболни срещи и изкарани топки там, които чакат да изгубяваме сега в палатката, се прибираме. Ксени ми казва: мамо, липсваме тати. И аз казвам: да. И на мен Кай също. Нали, аз казвам Кай също. Тати. И тя казва: добре, че не ми липсваш, че защото си с мен. Много е уютно. Нощно време с тези лампички. Ще стана днеска специалист по монтиране на колички, на ракети, на всякакви такива. Ето, полицейски коли. Това между другото е доста занимателно, защото е като лего. И от такива частички се монтираш. Готови сме. Събрали сме всичко. Едно ме боли яйченци, си момчета ще ме болят. В басейна вчера. Хубаво беше, но се тръгваме.